Днес ще ви покажем една трансформация, която на пръв поглед не изглежда сложна. От черно в черно. Но разликата между черния гланц фолио и черния сатен е огромна. Представяме ви Audi Q8, на което ще направим точно това. Ще го преобразим от черен гланц в черен сатен. Както виждате, автомобилът си е класически черен гланц. Красив, лъскав, но с времето вече натрупал доста забележки по лаковото покритие. Много клиенти започнаха да искат нещо по-дискретно, по-зряло и по-премиум. Затова изборът пред този автомобил е точно черния сатен. Гланцът отразява всичко – светлина, слънце и околна среда. Сатенът от друга страна пречупва светлината, колата изглежда по-широка, по-агресивна и много по-скъпа като визия. За този проект използваме най-висок клас фолио черен сатен, понеже при конкретно този цвят качеството си личи веднага. И ако се направи компромис с него, резултатите няма да са такива, каквито клиента очаква. Подготовката е 50% от работата. Миене, обезмасляване, сваляне на детайли. Ако тук направите компромис, няма фолио, което да замаже положението. Камероиграчи в момента подготвя автомобили. С много прецизно движение на камерата. Даже като хора тук е мърдане кара. След това има болтче, който се развива и тънкият момент, след като се развие, се натиска навътре, за да може да освободи чопчето и да се извади задната част на дръжката. Добре. Стана почти перфектно. Имаме още две. Имаме още две. Тук има две буксички, които е много важно, като ги изключите, да не ги вкарате навътре много, за да не паднат в кората, във вратата. В този случай ще не може да свалите колата. Оп. Сега това тук трябва да се свали също уплътненията, защото ще пречат при монтажа на фолията. И пак казвам, тези дръжки, тези букси, ние ги увиваме с тиксо, след като поизсъхне, защото още е мокро вътре от миенето. Подпъхваме ги до ето тази позиция и ги хващаме с тиксото от вътрешната страна, за да не влезнат навътре. Не че е фатално, но просто после ще се наложи да демонтирате кората на вратата. След като вече сме измили автомобилът, обезмаслили сме го и сме го подготвили, може да преминем към съществената част, а именно полагането на фолиото.
Здравейте, приятелчета! Днес е един много хубав слънчев ден. Идеален за издаване на автомобили. Именно и автомобилът, по който работихме, вече е напълно готов и очакваме собственикът да дойде да се го прибере. А ето какво всъщност направихме.